Искате ли да имате точно такава говореща глава, докато презентирате, или да запишете своята презентация и да я изпратите, а после всички да могат спокойно да ви изгледат и да ви слушат? Сега ще ви покажа как ще стане. Отивате на своя основен Canva акаунт и виждате своя екран. Стигате до презентацията, която искате да запишете. Отваряте я и след като тя зареди, отивате на бутона, който се намира горе, дясно от вашето личице. След балончето за коментари има една стрелка надолу, която е до бутона презент или презентиране. Натискате и третия бутон отгоре надолу е Present and Record. Презентиране и записване. Стартирате го. Изчаквате. Настройвате коя камера да ползва и откъде да взима звука. И когато се чувствате достатъчно убедени в себе си, стартирате своят запис. Отброяват се 3 секунди и вече вашия запис е започнал. Вляво на вас се появява вашата глава, която говори, а всъщност тук до вас седат вашите записки. Всичкото това е напълно готово, когато натиснете бутона End Recording и вашия запис се записва, така че да бъде възможен да си го свалите. Може да го запишете и да излезете, или можете да го свалите. Изчаквате да се свали и след няколко секунди той се намира във вашия Download folder или във вашите папки за запис. Това е. Вече сте напълно готови да запишете вашите нови уроци и презентации за учебната 2026-2027. Успех, колеги!